Здравей, България! Пожар изпепели дома на семейство от Айтос. Инцидентът стана на 8 юни. Преди обяд пожарът е тръгнал от късно съединение. Само бързата намеса на пожарникари и съседи предотврати огромна трагедия, тъй като по време на пожара в къщата е имало и възрастна жена и трудно подвижен мъж. В момента семейството се нуждае от финансова и материална подкрепа, а желание за помощ е изразил синдиката на директорите на училища, тъй като е пострадал дома на техен колега Дора Русинова, директор на основно училище Светлина в селото Полница, община Айтос. Вижте повече. Пожарът лумнал в събота сутринта. В къщата били възрастната майка на Дора Русинова, съпругът и, който е трудно подвижен заради наскоро прекаран инсулт, и приятелката на сина и, която позвонила на пожарната. Майка ми стремеше се да спаси къщата, преминала през огъня, за съжаление остава в капана на огъня и в пушъците. Аз малко след това съобразих, че тя се забавя повече. Дойдох насам да взема аз ключа и тогава видяха, че тук беше нещо страшно. Пукаха стъкла, топеше се, огъня беше непоносим, но всичко това вече го оставих. Първата ми грижа беше да спася майка ми, защото разбрах, че тя или е паднала задушена някъде, или просто не може да излезе. Направихме опит от единния прозорец, но почнах да викам, тя, слава Бога, е запазвала самообладание, нали, добра са до прозореца, но там вече имаше един фотел, който е запръщал самия прозорец и на нея беше непосилно, явно е започнала да го бие. Вече силите се. Възрастната жена е транспортирана веднага в реанимация на Бургаската болница с обгазяване, а пожарникарите с носилка успели да изведат през терасата съпруга на Дора. Само за час загубили всичко, което родителите и градили цял живот. Загубите са огромни. Значи, както виждате, ние къртим всичко до тухла, защото там, където не е горял пожар, е набито със страшен пушък, тая чернилка. Тя е изключително канцерогенна и това са направила много консултации с специалисти. Всички съветват това да се сваля до основа. И тук може да става за много хиляди левове. Само до грамата, която трябва да сменим. В момента основно или по стълбището и на етажа, който е този приземния, около 5000 лева. В момента съпругът на Дора заминал при роднини в Царево, а самата тя е приютена в дома на нейна колежка и приятелка. Първата ми реакция беше, че не повярвах. Втората ми беше, защо не ми се обади даже по-рано, за да дойда и да започна по някакъв начин да помагам. И третата ми дума беше, идваш в къща, нали, защото тук не може да бъде оставано през деня и вечерта, освен, нали, да се разчистват нещата. А в разчистването на дома на Дора, която е директор на училището в Айтоското село Тополица, се включват и нейни бивши ученици. Всеки трябва да помогне в нуждата, нали, знаеш, на всеки като се случи. Трябва да помагам за едно, защото ако не си помагаме, няма кой друг да ти помогне. Доста приятели ми помогнаха, още първия ден се отзоваха. Просто едно огромно благодаря. Доста работа свършихме, даже поне тук за 3 дни. Наистина много добре се справяхме. Без тях на никъде. Сега обаче на семейството ще са необходими и средства, и строителни материали, и мебели, за да възстановят дома си. Дора се обърнала за подкрепа към синдикалната организация на директорите на учебни заведения. И тъй като ние сме безсилни да се справим с тези стихии, а пък сме хора, предприехме тази инициатива за много кратък период от време и нашият синдикат на директорите, Съюза на работодателите в системата на народната просвета, на Бургаско ниво и на национално ниво ще откликне на този зов за помощ и ще окажем финансова и морална подкрепа на нашия колега. А Дора, въпреки трудния етап, през който минава, не губи надежда. Честно ви кажа, сутринта много плаках, защото ми става много трогателно и мило, че хора, които дори не познавам, изпращат, нали, и пари ми изпращат, и морална подкрепа. Един човек ми предлага посуда, дрехи, нали. Всеки, нали, според това, което има. И аз написах и в поста си, в който благодарих на всички, които помогнаха, когато гасихме пожара, че в бедата изгарят илюзии, но се разгарят нови приятелства и старите приятелства стават още по-силни. Семейството е обявило и сметка за набиране на помощи, за да възстанови дома си. За Здравей България, Цеца Алексова.